И така, дами и господа, пак съм тук и днес ще рисуваме. Да, днес ще рисуваме и изкуственият интелект ще реши какво да рисувам. Така че, преди да започна това уникално, епично видео, трябва да ви напиша нещо. И пишете бързо коментар за какво ще е думата. 5, 4, 3, 2, 1, който го написал. Лайк! Да, ударете лайк. Да. Ударете един мощен лайк, защото днес този чилваш се, пуше си цигара, изкуствен интелект ще ме контролира. Опа, без да иска го спрати. Добре, както и да е, нека започваме. Така, време е да му напиша какво аз ще рисувам. Ето. Кам време. 3, 2, 1, айде. Чайте, мога да се филтрирам. Добре, айде. Така. Какво? И сега бързо пишете с коментарите какво ще рисувам. Да. И сега пишеме само единствено на Р. И ги пиша сега. Ва. И накрая финалното М. Да, изпращаме. Иска той какво ще ни каже. Така. Можете да нарисувате нещо, което ви вдъхновява например, на какво пише? Да, например, чакайте, че ми е малко, не мога да видам. Пираж с природни цветя. Добре. И така, ето ме в програмата за рисуването. Време да нарисуваме това чудо. Така. Започваме с това легендарна, уникална видео. Така. Значи изкуственият интелект ми каза да нарисувам някакъв пираж с природни и цветни цветя, доколкото прочетох и разбрах. Така че хайде да се захващаме за работа. Обаче аз мисля да нарисувам някаква разкулка. Какво тук сега? Искам нещо. Искам това да е някакъв флаг и аз да го... Да, някакъв флаг искам това да е. Драскаме! Любимото ми в детската градина да драскаме. Така, айде ще напиша П на английски. П. Едно хубаво П. И едно X, да. Така, мисля тук да нарисувам някакъв орел. Не знам дали ще ми се получи да нарисувам орел, но хайде да се опитаме. Да, все пак се отказвам от нищо. И за нищо на света. Let's go, baby! Let's freaking go! Какво е това?
Аз искам да нарисувам нещо хубаво и яко, а не това. Добре. Ох, това видео ще е пълен провал. Пълно провалище. И накрая финалната рисунка трябва да сложа в 100% тази рисунка, която аз сега ще нарисувам, като ми за моите умения, трябва да вземат и да сложа в музей за най-грозни рисунки ever. Да. Ох, това ще стане пълно лайно. Е така, някак си около да белям става по-тарикатско. Но не става. Какво тук, бе? Дисплея ми пречи. Нещо. Така, екса, нали? Ексът. Да, екс! Го гръмнаха. Защо? Защото са луди хора и защото е бил богат. А те просто го убили. XXX. Защото ни много често го слушам XX. Чухте. Да ви кажа ли как може му името? Може името да му е XXXWX. Защото е W. То е чисто W. Така. Аре, тук сега ще нарисувам някакво на метал. Какво рисувам аз? Така. Воля. Какво по-точно рисувам ми обяснете? Моля ви. Какво рисувам? Значи, какво ще му правя едно езиче, така? Това не става като език, това става като цигара. Знаеш, когато това ще е цигара, аз мислих това да му е език и да е хванат за конец, но всъщност ще е цигара. Уникално цигара! Така, някакви разкулки, тук също нарисуваме. Така, сега време за променяване на цвят! Какво? Това мисля, че ще ми свърши доста голяма работа. Окей, какво става? Ето така. Всичко. Ще е червено в кървища. Спомнях си, че преди като имах друг телефон, в началото на този клип беше от миналия ми телефон, който го изтарвах и сега съм от нов. Това беше доста отдавна, но те решети винаги са ме кефили. И си спомнях, тъй че let's go. Какво направих аз, бе, човек? Как сега мога да оправя тази буркотия? Okay. So what? So what it moves? It's Gary Davy, no me, Nari, Gozi, Dari, Vozi, Nari, Xoro, Pies, Knife, Pies, 9 dice, Nori, Dogs. Shakiringirangido, so we don't be do, like Zingirangido. We know, Minora, so I know, I'm checking out on my function on my dane, chocolate cinema.
И така. Мисля да направя нещо от вид коса. Ужас. Много голям ужас. Така да, ето и си го оставя. Уникат като е така! Да. На езика да му свали някакви такива. Оп. Не, ужас. Ужасно е. Ако слова някак си е така. Става. Какво сътворих току-що? Както и де, не искам тук нещо да рисувам. Тук ми е нещо много празно. Нещо това пък тия букви. И до тях ми е нещо много празно. Така. Мисля, че то ще... Да, това е врачка, която ще я заведа какво говоря? Настани богат. Да, за поне да стане богата. Да, защото тя е богатия. Уникат. Така, мисля сега да избера. Какво да избера? Изкуствен интелект направо. Тук ме съсипа. Така, мисля да избера. Ето това. Оу, найс! Какво е това? What is going on? Какво? Това нищо не прави. Ужас. Оле, майко, записвам от 15 ми. Не. Аз записвам от 25 минути. Колко има? Това всичко е за изкуственият интелект. Защото там, докато си го сваля, докато те ги сваля, без да иска бях пуснал клипчето, да не си бях и осъзнал. Ужас. Така. Ужас. Така, let's go. О, това е яко. Найс. Това ще ми хареса. Тук също ако сгреших, това даже няма изобщо никога повече да го ползвам. Да. Наистина той изкуствен интелект, ако го вия при живота ми, просто му бия едно круше за тази мъка, която сега ми създава. Така. Не може ли да е нещо по-така? Лесничко, например, да рисувам някое цвете, например, рисувам някой анимационен герой, например, Спайдермен, Ала. Защо точно трябваше да нарисувам? И защо ме трябваше да карам да рисувам това нещо? Защо трябваше да ме караш да рисувам? Така. Найс. Найс. Това е доста яко. Да, това мисля, че ще ми хареса доста. Защо крещам? Какво си към? Да, нали това имаше растения. Да, лилови растения, уникално. Просто уникат. Чакай на зелено, чакай батко, чакай на зелено. Да, нали искаше природа и природни неща. Няма да нарисувам цветя, но ще нарисувам нещо като листа. Да. Ето. Мислих да има някаква палма, ама айде. Без палми. Това е пълна манджа с грозде, нали? Като е това си личи, че е манджа с грозде.
уникално. Манджа с грозде, манджа с грозде, манджа с грозде, манджа с грозде. Мисля да нарисувам нещо като паяк. Да, това е идеален паяк. Какво ли да добавя? Какво да добавя? Сетих се. Ще направя това с бяло, бе, като пайдина, бе, човек. Чакайте, че много съм се концентрирал. Ето, мисля, че така. Не, извиняйте, че така говоря, просто много съм се концентрирал. Как това не да го направя? So what's Да. Това какво е? Това е нещо якичко е. Тъй като гледаме, да, така това. Какво да го слова? Това е, това ще го слова. Не, няма къде друга, бе! Това е нещо, което аз вече не знам. Той! Иначе, че малко тук премълчах. Не, изобщо това не става! Какво е това? Извинявайте, че викам, но просто се изнервих. Лелето, изкуствен интелект. Ви казвам, че ако го срещна през живота си, ще го е... Какво ли нещо му се случи? Ще го взема, ще го потопам в кинеха, ще пусна водата и се използвам. Баси! Леле! Така нещо да оправям. Голя си телефон в главата, защото ме нерви! Се опитам да се успокоя! Чакайте, че съм на море. Да, вие знаете, че съм на море. След дни пак съм си в нас. И тук хората, които са над нас, ни будят по 8 пъти през нощта с много тропат сега, много тропат. So what? Опа. Окей. Мисля е това. Така. Сега пак си го тлеска за глава. Главата! Така. Така някакси... Не. Айде, така ще го оставя. Чакайте да си намеря нещо. Брат, снимам от 30 и нещо време. Брат, снимам от 30 и 8 минути. Окей, тъй като искам дали да е някакво странно нещо, ще направя слънчето, че пуши цигара. Уникат. Ето, уникатско. Пушеща се цигара. Ха. Окей, как сега това нещо тук трябва да го изобрета? Баси, намака някакви кучета се спиха.
Боли ме. Само като гледам какъв ужас рисувам. Нямам никакъв опит в рисуването. Знайте си, че никога няма да имам и опит в това рисуване. Така някакси да го направя. Да, мисля някакси. Тъй. Да, така мисля да го оставя. Не. Мисля така леко да го подобрям. Него тъй. Оле, пушки снимам. Тук много време. Мисля, че да, няма да има пушък. Хора, ето това е финалният резултат. Лично аз не съм много доволен, но ако вие сте доволни и ви харесва и ви е било интересно това клипче, праскайте долу лайк бутон!